Силата на Велика България ще могат да видят казанлъчани и гостите на долината на розите чрез уникалната експозиция на две съкровища в историческия музей Искра. Това са част от съкровището на хан Кубрат, открито край село Мала Перещепина, днешна Украйна, и старобългарското съкровище, открито край банатското село над Сент Миклош, днешна Румъния. Съкровищата от НАК Сент Миклош и част от съкровището на Мала Перещепина, така нареченото съкровище на хан Кубрат. Държа в авторитетния ефир на Прес ТВ да благодаря на колегите от Националния исторически музей, изрично на неговия директор професор Божидар Димитров, на професор Цветана Кьосева, на Стефан Христов, както и на Радослав Петков от Исторически музей Искра и на Юлия Младенова от община Казанлък за огромната помощ за реализирането на тази изложба. Изрично е да говорим помпозно или изкуствено какво доказва тази изложба за престижа на българските владетели тогава. Съкровището на Наги Сент Миклош ни връща към 9 век на българската държавност. Тази част от съкровището на Мала Перещепина, която всички посетители на музея ще могат да разгледат, ни връщат към времето на хан Кубрат. Става въпрос за изумителни художествени творби, за изумителни музейни експонати. Бих се акцентирал на жезъла, така нареченият жезъл на хан Кубрат, но нека всеки жител или гост на Казанлък да използва тази възможност и да разгледа тези експонати. При нужда ще направим всичко възможно тази изложба да бъде удължена като срок. Цялото съкровище на хан Кубрат е съставено от над 700 златни и сребърни предмета с общо тегло от 75 кг. То е най-голямото ранно средновековно съкровище с стотици златни и сребърни предмети. Находките категорично се свързват с основателят на Велика България хан Кубрат, като се разчитат монограмите върху два от пръстените на Кубрат и на Патриция Кубрат. Съкровището от Мала Перещепина и обвързването му с първите години на българската държавност недвусмислено определят водещото място на България в международните отношения през 7 век, категорични са историците. Експонатите в Казанлък са част от фондовете на Националният исторически музей и ще гостуват в Казанлък и музей Искра до началото на месец май. Входът е свободен.